Казвай. Красива е моята родина. Велик е нашия народ. Очуй ми Боже и не опази от всякакви злини. Ти българи ти победи по този и мирен път. Никога убийства и войни не искам по нашите земи. О Боже, дай на този народ мир, любов, работа и хляб. Искам страната да стане рай, като слънце в пролетя май. А децата на воля да тичат, песни да пеят, мир да живеят. Нека живеем и в мир без войни и да градим и красиви дворци по нашата родна родни земи. А Господ да пази нашите души от злите коварни очи. Благодаря, Ячо.